Войната на песачинките. Хруп. Върху ни се стовари крак изпотен. Хруп, след него втори. Значи е двуного. Отново и отново плажен ден. Започва се. Песачинки, брати и сестри, тревога. Ето ги. Идват един по един. Идват по двойки. Идват на групи. Мъже, жени, ергени, моми, всевъзможни двуноги струпи. Нарекоха нашето царство плаж и нагло ни го отнеха. Къде ти присъда? Къде арбитраж? Къде да подирим утеха? Крадат от дъха ни с никотин. Звоня синтетична амброзия, а на тях идиотско 5G към всичко безбожно ги вози. Зоват се хора до нашия прак, а после злини ни струпват. Те станаха нашия най-зъл враг. Ето за това си ги наричаме струпи. Не, ще се борим и ще победим с остри зъбци, раци, миди, легиони, песачинки черни, да се нажежим. И ти се намръщи, Посейдоне, и нека ясно да се разбере, че тука всички сте ни гости. Идвате ли като хора на море? Останете хора, толкова е просто.